хора! И здравейте хора, аз съм Теодор. Днес ще снимам поредния клип на Minecraft. Добре, както виждате, аз съм на животи. Това ми е къща, дето построих на животи. Добре, както виждате, не е мап. Но ако си мислите, че е мап, не е мап. Моля ви не се подиграете, че така ме дразните, докато кажете, че е мап. Че не е мап. Сам я построих. Сега ще ви покажа какво има в честа. Това са едни храни, пържоли. И тук са ми всички работи, дето съм събрал през цялото време. Както виждате, вижте. Злато, сребро, с диамант, сребро, злато, Iron Man. Iron. Не знам какво е това май. Ще го е това. Това май е, не знам какво е. Ами, аз не знам какво е. Това там, аз съм го направил. Това са телевизорите, както виждате. Нищо, че нямам такива телевизорите. Такива си направих един-два. Един за там, ето ми е масата. Там ми е тераската. Ето. Тук ми е тераската. И сега на 3, 2, 1. Това добре. Сега ще ви покажа как да излетите във въздуха. Обаче, дето е малко трудно. Трябва да го направя на безсмъртие. На креатив. Тръгваме. Добре. Така, ето. Добре, ето. Тази трябва. Например, вижте. Тази трябва. Правите така. Ако сте сбъркали, си го правете. След това се прави с ето. Извинете, че обърках. Добре. Ето с това така. И като виждате по средата слагате едно такова копче. И това. Знаеш какво трябва да се прави след това, мои ми зрители? Сега ми трябва вода от най-чистия извор. Най-чистия извор. Може малко да сме направили грешка. Оба стока. Майка да неба. Добре. Готово. Вече няма вода. Обаче пак трябва да се върнем. Сега, таман, когато съм тук, взема това и това. Готово. Нанасяте леки бомби отзад. След това натискате
И ето, вие излетяхте. Това е моя клипа за днес. Сега